Юлиане, здравей! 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 Много ми е била странна винаги тази история. Двама братя, единият музикант, другия спортист и двамата на високо ниво. Това значи ли, че в семейство има такава делба, един вид? Една част от семейството има музикални корени, а другата спортни. Така е, въпреки че ако се върнем в ученическите години, аз трябваше да бъда спортиста. Така ли? Така е, аз трябваше да бъда спортиста, играех в Левски, даже бях капитан на отбора. Волейбол ли пак? Волейбол, да. До момента, в който не чух музика, различна от музиката, която свираше баба ми. Баба ми беше любител пианист и още пазят дори нейното пиано вкъщи, което за съжаление не може да се използва само като мебел, тъй като е много старо. Тя много държеше да ме научи да свира на пиано. Аз си казах, че по това време, бил съм сигурно 9-10 години, казах само, че мамините синчета свират на пиано и аз не искам да се занимавам с такива неща. Тя тогава си спомня, че ми каза, добре, ти не искаш да се занимаваш, защото е много трудно. И аз казах, покажи ми нещо, аз ще го науча, ще го изсвиря. Тя викам, с две ръце. Викам, с две ръце, добре. И ми показа някаква малка темичка. Спомня си, че беше в тъжния ре минора. И си спомням, че тя ми показа как трябва да е. Едната имаше и разделение на лява ръка от дясна ръка, което все пак за никога не докосва се човек до пиано. Не е много лесно, но аз успях да се справя с това нещо. Тоест няма Байер, руска школа, гами, а направо пиеска. В ръцете и то без ноти, в ръцете и какво ти повтаряш? Просто поисках да го изсвира това нещо, за да ме остави на мира. После и тя наистина ме остави на мира, много странно. И после аз открих фактически рок музиката. Точно в момента, в който беше започнала моята спортна кариера, някъде около 7-8 клас, шегувам се, разбира се, и докато бях капитан на отбора, имаше две неща, които ме върнаха към това. Първото беше, че баща ми беше купил някакво кастофон, че някакъв приятел му беше записал 2 касети. На едната странно, защо пише диско, и в тази касета, в средата на първата част, имаше едно парче, което аз незнайно защо непрекъснато връщах и слушах. Години по-късно се оказа, че аз съм връщал и слушал Hey Joe на Джими Хендрикс. Това беше първото нещо, което така ме накара да усета и страшно странно усещане на това, че слушаш нещо величествено голямо. Другото беше срещата с Deep Purple. Един приятел каза, ти слушаш Deep Purple? Казах, как не. След тренировка отидохме от тях, той ми пусна концерта в Япония и за мен това беше окончателният вариант, в който аз реших, че това, което искам да правя е да свиря на китара и да занимавам с музика. Тогава спорта мина на заден план и въпреки, че тогава съм бил примерно 12-13 годишен, 14 съм бил, колко е бил човек, 7-8 клас. Значи брат ми е бил съвсем малък 7. Тогава аз започнах да привършвам моята спортна кариера и неговата звезда изгря. Да. Добре, къде е Джими Хендрикс, къде е Мефистофел, да кажем? Не са чак толкова далеч. Така ли? Да, не са чак толкова далеч, като си има предвид, че Джими Хендрикс е едно момче от Сиатъл не с брилянтна техника на свирене на китара, както много хора правят. Грешно го определят и чакат да чуят нещо изключително виртуозно, като техника, като бързина, като пасажи. Ти, между другото, много хубаво свириш на китара. Да, добре. Страхотно, да. Но нека, виж сега... Да не говорим за китара. Не, интересуваме това. Ти си обиколил всички големи сцени оперни. Може би знаеш почти целият басов репертуар, поне на големите басови партии. Защо напоследък, не напоследък, от годините виждам, ти участваш в телевизионни игри, реалити, сега скоро мина през едни стажанти и не знам какво. Това не те ли отделя от професията? Така е, аз съзнателно се отделих от професията си преди доста години. И това, което в последните години се опитвам, е да влеза в нормалната форма, певческа, за да мога да се опитам пак да... Ама защо излезе от нея? Много са факторите.
Не разочарование точно, но по друг начин си представях живота на певеца. По друг начин си представях, може би по-романтична представа съм имал. Оказва се, че е много сложна и много трудна работа, безспорно. Репетиции, че са много големи, това са неща, които всички знаят. Но става въпрос за едно друго, едно непрекъснато надпреварване от един театър във втори театър, от една роля във втора роля. В един момент това, което последните години си задавах въпроса, след като свърши премиерата, след всичките тия, примерно един месец сме репетирали понякога 10-12 часа. И в един момент идва премиерата и когато застана срещу огледалото и си свалям грима, една като лампичка от комиксите ми светва. И сега какво? И нали, един въпрос, който естествено не е за подценяване, да, хладилника е добре напълнен. Окей, изкарах някой лев. Хубав театър. Удовлетворение някакво не толкова, колкото в началото. А защо? Може би от пренапрежение или от... Музиката стана по-различна. Сега Ана Нетребко е звезда, на времето Калас пееше този репертуар. Къде е Калас, къде е Нетребко? Става въпрос, ако щеше за вида глас, за начина на музициране, за начина на дирижиране, за това, че режисьорите взеха властта до такава степен, че променят музикалния текст в операта. Много често се случва. Изключително често се случва. При това положение операта вече далеч не е това, което винаги съм си мечтал, докато съм бил студент и съм треперял да дойде момента, в който ще мога да покажа и аз на сцената как моите разбирания за това нещо. Не знам какво щяха да правят, ако сега започваха певци като Гилов, като Гена Димитрова, които да речем, аз продължавам да твърда, че това са най-големите като сила и като обем гласове оперни на 20 век, за наша радост и двамата българи. Как щяха да влизат в тези оркестри, където динамиките в повечето диригенти са сведени до минимум? Защо това е така? Защото хората са... Не знам дали е така, според мен хората са комплексирани. Режисьорите са комплексирани от това, че ще им каже някой, че правят стар театър. Диригентите са комплексирани от това, че някой ще им каже, че оркестъра, солистите, хора им е разклатен. И затова не смеят да правят големи отклонения. Когато има забавяне в оркестъра, забавянето е едва доловимо, защото всички знаят, че когато човек отиде в едно голямо забавяне, е много трудно целият оркестър после да влезе по един и същи начин. Трябва много репетиции, трябва много добри музиканти, оркестранти, трябва много кураж в диригента. Това, което е било през 50-те, 60-те години, записите, които чуваме... Искаш да кажеш, че такива големи имена няма вече, така ли? Не, големи. Операта е индустрия, както и всичко, както и класическата. Микрофоните, за съжаление, също допълнително хвърлиха много лопати пръст в гроба на операта. Защото хубавото, красивото в операта е да чуе естествения глас в естествената акустика. Това не е така? Това не е така. Пее се на микрофони? Много хора пеят на микрофони. Много хора са изключително разочаровани, да речем, и изненадани от една голяма звезда Кауфман тенора, който пее по цял свят. Пее разкошно, наистина. Когато го чуят на живо, хората казват, не е така, не е това. Не е големия глас, да речем. Големите гласове, които можеха да пеят, истински оперни гласове, като Корей, като Калас, като Гилов, като Гена Димитрова. Защо пропускаш Борис Христов? Защото Борис Христов в този ред на мисли, той е от една друга категория. Борис Христов е абсолютно гениален певец, но той би имал друг проблем с съвременната музика. Да речеме, когато човек види нотния текст и това, което пее Борис Христов, вижда, че е доста близко до оригинала, но не съвсем. Това нещо в 21 век много трудно ще мине. Това е част от неговия чар обаче. Начинът, по който не пее точно нотите, не пее точно паузите, нещо, което сега в съвремието е много трудно. Затова го пропускам, защото той пък би имал проблем от тази гледна точка. И когато става просто, говорим за големите гласове, Борис Христов е огромен певец, но той не е голям глас като обем и като сила. Така ли? Да. Гласа на Борис Христов е, да го наречем,
някъде дори под средата на големия оперен глас. Като сила имаш предвид. Като сила, като темп, като мащаб. Страшно красив. Безспорно. Така, да не говорим за Борис Христов, искам за тебе да говоря. И какво става сега? Какво става? Ти се отдели от това, така ли? Отдели се, да, и докато мислех, че... Съзнателно, да. Заради всичките тия работи, заради това, че някакси не можах да преглътна това, че ще стоя 12 месеца в годината в чужбина. Някакси ми се искаше повече тук да се виждам с приятели, с близки, с... Добре, това е твоята професия. Това е моята професия, да. И какво правиш ти, ако... Аз мисля, когато Ти искаше да поразредиш нещата. Аз така не става. И това опитах. Поразредих нещата, оказа се, че става още по-трудно. И тогава в един момент казах, не искам повече. И отказах ангажименти за 2 години напред. Включително и такива, които хич не беше хубаво да отказвам. А именно един съвременен композитор, пишеше опери, беше казал, че баса в тази опера определено трябва да бъда аз. Още имам нотите на първо действие в къщи. Това ще трябваше да стане имаше 7 спектакъла в Ню Йорк, 5 спектакъла в Сан Франциско. Както и да е, това са минали работи. Добре, аз винаги мислех, че мога лесно да влеза в нормалната форма. Защото тогава така ставаше. Примерно, аз не бях пял около година и 3 месеца и после заради един приятел, който организираше някакъв концерт, заради Краси Стоянова, чудесната наша певица, с която бяхме добри колеги, реших да участвам в един концерт. И така за около 20 дена влязах в нормална форма. Не ми беше толкова трудно. И винаги мислех до едно време, че малко да поработа, ще влеза в форма. Оказа се, че не е така. От едно известно време аз не мога да влеза в нормална форма, не мога да пея по начина, по който съм пял, който трябва да пея. И поради това, откъде тръгнахме до къде стигнахме, поради това участие в тези мои формати. Понякога е много забавно, понякога е по-малко забавно, но във всички случаи наистина е интересно. Добре, не ми казвай, че ти си се отказал от оперната. Не съм се отказал, в никакъв случай. Добре, това значи, че човек трябва да има някакви планове. Ето казваш, трудно се влиза във форма. Да. Това значи ли, че ти предвиждаш един миг, в който ще кажеш, сега аз трябва да се възстановя, било месец, 3, 5, година. Аз го правя от години това нещо, в смисъл възстановяването. Това е много трудно нещо. Изключително трудно, защото заедно с цялото това излизане от форма физическа, формата, която е тук и която е най-важна в главата, също хич не е на място. В главата, от главата идва команда, не става, моето момче, така, не става. Не можеш. Опитал си вече, не можеш. Вчера не ти се получи, онзи ден не ти се получи. И аз наистина от години се занимавам с това нещо, да успея да влеза в една нормална форма. Много е трудно, но пък си мисля, че аз съм по-голям инат от цялата тази работа. И в един момент трябва да се покаже някакъв характер. Пък и като си има преди, че няма колега, който да е направил като мен, поне аз не знам, да се отказва и после пак да се е върнал в сериозна форма и по сериозен начин. Това е интересно. Ще да кажа думата предизвикателство, но тя винаги върви в купон с тия така наречени реалити формати и винаги ми е много смешно, като чуя някой, че участвал някъде, защото това е било голямо предизвикателство. Да, предизвикателство. Мисълта ми е тази. Аз не познавам хора, които стигат едно високо ниво в класическото изкуство, в оперното, в класическата музика, които съзнателно да се отделят от това. Аз бях такъв и смея да твърда без излишна скромност, че аз бях на най-високото ниво. Доколкото е възможно това нещо пак в края на 20-ти, началото на 21 век. Да, така направих и го направих съвсем съзнателно. Това е нещо, което наистина е така. И не ме интересува, ако някой каже противното или обратно. Не, разбира се, това няма никакво значение, но аз все пак си мисля за бъдещето, дали сериозно... Работа всекидневно работа. Да. Колкото и да звучи нереално, но всекидневно работя. Успях, дори последните години успях с едно нещо да свикна, което също е много трудно.
но според мен помага, когато успях много пъти да не пея добре, когато имам възможност да пея. Много пъти да не пея добре. Което на времето за мен беше кошмар дори в консерваторията. Аз ако вътре в клас, примерно не пея като хората, не се харесвам, мене ме е срам да излеза навън, да не би някой да е чул, че не съм пял добре и да му видя лицето веднага. И изчаквам 5, 10, 15 минути вътре уж да слушам другите. Чакам така малко да се разведри обстановката и тогава да излизам. А сега успявам последните години дълги, бих казал, години, 2, 3, 4 може би, просто да не мога да пея добре. И казвам го това нещо, защото това не ме е спряло. Аз не пея добре, но не се отказвам и продължавам да се опитвам да влеза в необходимата форма. Искам да ти кажа, че от сърце ти желая просто първо, български оперен певец е класа. И след като си стигнал до едно ниво, по тези причини, които сега каза, че така, излизаш, влизаш, аз ти желая ти просто да се върнеш отново със същата сила на сцената и от сърце ти го желая. Благодаря. Бъди здрав. Благодаря.